Здравейте хора, ние съм Валгера на Отсуки. Днес как се видя разгледата, си говорим за системата или второто пробуждане на Сунг Джин-У от анимето Solo Leveling. Системата, която Сунг Джин-У получава, не е просто игрален интерфейс. Тя е мощен инструмент, създаден от владетеля на светлината, за да създаде много господа на сънките. Но какво я прави толкова уникална? Системата работи като RPG игра. Джин-У получава задачи, кача нива, отключва нови умения и събира предмети. Но всъщност тя има две основни цели: да усили тялото и ума на Джин-У, за да издържи тежестта на сянката и да го подготви за неизбежната война между владетелите и монарсите, която все още не е включена в анимето. Но защо системата е толкова геймърска, може би се питате? Сега ще ви дам отговор на този въпрос. Според някои фенове, тя е проектирана да бъде лесна за разбиране от човек. Това, което е по-интересно, е, че тя се регулира, адаптирайки се към прогреса на Сунг Джин-У. Други теории пък предполагат, че системата не е просто инструмент, а е форма на изкуствен интелект, вдъхновена от самият владетел на светлината. Тя не само обучава Сунг Джин-У, но и го тества, за да провери дали е достоен за силата на монарха на сенките. И тук идва моментът на второто пробуждане. Това не е просто обикновена еволюция. Когато Сунг Джин-У абсорбира силата на Monarch of Shadows, или на български преведено монархът на сенките, той напълно се трансформира в нова форма. Второто пробуждане е моментът, в който Сунг Джин-У не просто надминава всички хора, но и става нещо повече от самия себе си. Той се слива с мрака, но същевременно запазва човечността си. Това го прави уникален, с съвършен баланс между владетел и човек. Второто пробуждане не е само за личната трансформация на Джин-У. То бележи началото и накрая на войната между владетелите и монарсите. Джин-У става ключът за баланс между двете сили. Това повдига въпроса: може ли системата да съществува, ако Джин-У не бе избраният? Или може би точно той е бил избран заради тази роля? Ако и вие сте фенове на Solo Leveling, то напишете долу в коментарите, ако сме объркали нещо или пък сме изпуснали нещо. И това беше от нас. Ние бяхме Валгера на Сукис. И ако ви е харесало това видео, абонирайте се и лайкнете видеото. И чао!